наистина не знам къде да стана. За първи път, че ме прощавате, май ще се приближай така отпред, да си обменяме положителната енергия. Хайде за казня! Здравейте, скъпи гости! Е много тривиално казано, но е факт, защото аз съм вашия домакин днес и наистина ми е много приятно и много се радвам да ви видя. Вие, разбира се, все още не се радвате чак толкова много, това е съвсем нормално. Навънка е студено, никой не го е поръчвал ще да кажа сняг, ма ние снега ни не е като хората. Виждате, вълнувам се, за първи път правят подобно събитие и се оказва, че май е доста по-трудно, отколкото да забавляваш възрастни в бара. Така че, моля за снизхождение, разбиране към лапсуси, към вълнение и към щуротии, които ще се изпълзват от време на време между тия. Аз съм Деница Кючукова, за тези от вас, които не ме познават. Аз съм актриса, чакате ли сме, актриса, която от няколко години насам се подвизава и като стендъп комедиант, за незапознати с този изключително претруфен чуждоезичен термин. Това е просто човек, който излиза в едно артистично пространство и започва да говори разни смешки за нещата от живота и забавлява, евентуално, хората пред себе си. От много години наред, така, в моето минало, назряваше в мен една идея, една потребност по-скоро да направя нещо за деца. Ама за деца не се излиза просто и да почнеш да правиш смешки, не става така. Децата са много финна материя, както вие, който от вас родител знае. Те са един бял лист, върху който каквото нарисуваш, това ще остане. Така че трябва да се внимава и да се подхожда много отговорно. И дори да е с чувство за хумор, пак отношението е малко по-сериозно, но за да ви отекчавам и директно да стъпя към това, за което сме се събрали. Това творение излезе изпод моите ръце буквално за един месец на белия компютърен лист. 5 истории, контрастни, различни, не свързани в нещо като епизод в фабула. Всяка история е различна, всяка история е сама за себе си, но за мен е изключително скъпа, излязла буквално като твое дете под ръцете ми и разбира се реализирана с абсолютното безрезервно и сляпо доверие на моите издатели от бургаското издателство Libra Scorp, които са тук тази вечер, ще да кажат днес и много така се крият, но без Денчо и Петя, за които искаме сега аплодисменти, моля, които са тук между нас, нищо, включително външна телевизия, нямаше да е възможно. Много е лесно да си голямо име в бранша, да отидеш в едно издателство и да кажеш, аз ще правя книга. Знаете, Николета Лозанова има книга, с другата ръка, така, Криско има книга, нали, и много други хора си позволяват творчество. Когато си Деница Кючукова и си известна само като звезда на майка ти и чичо ти, отивайки в голямо издателство, моля ви се, там беше вратата, ако помня. Но има едни хора тук в Бургас, които не съдят, не определят по корицата, въпреки че се занимават с книгоиздателство, и подават ръка на ентусиасти като мен, но да не се отплесвам, виждате, наистина емоционална съм. Как ще премине програмата? Ще си почетем малко, съвсем малко, за да мога така да ви изкуша, да видите колко са интересни тия приказки, пък да взема да се излъжете, после да си купите нещо. Междувременно в паузите, моята дъщеря и една нейна приятелка ще представя допълнително, разбира се, ще ни позабавляват малко с един испански танц в класически стил, ще посвирим малко на пиано, ще се посвири на цигулка. Каквото сега покаже и за да не ви досаждам повече с това абсолютно неадекватно импровизиране от моя страна, ви представям Мария Кючукова, моята дъщеря, на която сега ще ни разколотива един испански танц, испанска кукла. Аз ще бъда нейният звучител, ще ме прощавате ако изгапя, нали? Но всичко ще е така. Изключвам го, за да не говоря повече. Усилваме малко звука. Дами и господа, испанска кукла, ако я намеря.